Здравейте, граждани! Днес ме усели една мисъл сутринта, докато закусвах. Знаете ли защо хора, които не трябва да ги пазят НСО-то, ги пазят? Като Делян Пеевски, защото аз доколко знам по закон, НСО-то ги пази само министър-председателя, шефа на Народното събрание, председателя на Народното събрание и да кажем прокурори, главни и така нататък. Всички други никой не ги пази. Така, в една нормална държава това се случва, защото повечето не са бандити или не са минали от този сектор и не се притесняват. Защо не се притесняват? Защото в интерес на истината по-голямата част от цивилизования свят работи полицията както трябва, разследващи. Всеки, когато си направи, си извърши някакво престъпление, е почти сигурно, да не кажем на 100%, че ще бъде намерен извършителен и няма да остане ненаказан. Всеки има доверие, или по-голямата част, в закона изпълнителите, полицаи, разследващи, съдии, прокурори. А в нашата държава дори тези, които управляват държавата, нямат доверие, въпреки че са купани полицаите, а то именно заради това нямат доверие в органите на реда. Интересно, нали? Ако аз съм един управляващ или който и да е нормален човек и нямам престъпна дейност, каквато аз лично нямам, то тогава не бих се притеснявал и в една нормална държава и неопорочена такава. Бих се доверил на полицията, бих се доверил на прокурори и на съдии. А тези, от които зависи управлението на държавата и които контролират държавата, това са две фигури, знайно и незнайно: Делян Пеевски и Бойко Борисов. Което означава, че те сами не се доверяват на тези, които трябва да защитават реда. Мисля, че вече е ясно, че не трябва да допускаме такива хора да ни управляват. Благодаря.